истински българи, в ръката си имам 71 натовски знамена. Желаете ли да ви ги раздам в ръцете и да отидем с тях до паметника? Не! Никой не желай! Съгласни ли си да ги запалим? Да! Добре, запалваме ги в името на жертвите, минималните жертви, които паднаха под потуша на НАТО от Югославия, Ирак, Афганистан, Либия, Сирия, Украина, дори бих казал и България и навсякъде по света. В името на тези хора, в името на бъдещето на България, в името на бъдещето на цяла Европа, тези знамена в момента пред това президентство ние си позволяваме да ги изгорим, за да няма никога НАТО, за да няма никога агресия, народите да живеят миролюбиво, като суверенни да живеят държави. НАТО вън! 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 Ей, опаскай! Ей, друси не става от вас! Ай, така! Ай, така! НАТО вън! НАТО вън! НАТО вън! НАТО вън! НАТО вън! Отдолу хартия! Запали я отгоре и после отдолу. Браво! Отидем тебе от масата да ни ти! Още малко и го пусти долу! Красота! Ура! Ура! Айде, няма ли? Давай! Няма ли се сумари уйдем да пътя от банки да дойде към Жерлингаро да гадам? Всички миролюбиви държави на света и пожелание да се извинят своя суверенитет. Правим организация за тръгване. Шествието тръгва, подрежда ви колоната. Приятели, до тук приключи нашия антинатовски митинг и обявяваме началото на традиционното шествие по случай 71 години от победата над фашизма във Великата отечествена война и моля натовските плакати да се приберат. В шествието ще вземат участие ветерани от войната, офицери от запаса, Български антифашистски съюз, младежката организация Червено действие, младежки клуб Червена сила, Асоциация на сирийците в България, младежка организация Витя Зиханов Спарухна, която е поверена честта да води шествието със знамето на победата. Участват и български политически организации, Движение за радикална промяна Българска пролет, партия Нова Зора, Българска работническа партия Комунисти, Нова сила Либертас България и други, съжалявам ако съм пропуснала някой. НАТО изгоря! Клашката е тук.